И ето пак отваряме писани ракли и редим в тихите бели стаи шарени черги и килими, тънкосвили ризи, филигранни накити и дантели, а на тях грее и топли слънце дърворазбовано. В многобагрието трепти радост, извира благодарност към живота с труд благословен. Това е вълнуващо и човешко, а в отколешната и празнична и делнична битийност на българина има красота и вълшебство. Блестят бели менци и в душите се плиска жива вода от древни сказания. Свещените за всяко българско сърце сказания, за сътвореното с усилен труд, обич и разум, от неуморни ръце и грижовни мисли през години и столетия. И сякаш дочуваме как отблъхнало горско усое се копнее за младост кавалът, духови музики се надсвирват, хороводът не спира. Така реди стародавна традиция, за да оживява паметта в младите силни сърца, коренът да се знае и пребъдва, и всяко следващо поколение на свой ред да възсъздава историческия спомен, за да оцелее, за да посрещне и пребори предизвикателствата в своя жизнен път. Всички наши посетители ще намерят в изложбата онова зрънце от топлина и нежност, от които се нуждаем всеки ден и които оживяват в нас всякога колчем се завърнем в света на баба и дядо, вечния свят на добротата, златния свят на нашето детство.